И здравейте в новото видео. Днеска с завързани очи ще пробвам две зърнени закуски, които са еднакви, но след като ги пробвам ще разберем коя ми харесва повече. Ще избирам и ще пробвам на сляпо. Едната зърнена закуска е от вкусовете на Andy Studio, от Funnies. Това е Choco Fruities с ламата. Другата закуска е на Kellogg's, казва се Fruit Loops. Те са еднакви и на форма. Единственото, с което се различават е, че на закуската на Andy Studio има и зелени кръгчета. Иначе по форма са абсолютно еднакви. Сложил съм им сок на двете закуски и сега си слагам една импровизирана превръзка на очите, след което ще пробвам тези две зърнени закуски абсолютно насляпо. Останете до края, за да разберете коя е по-добрата. Слагаме превръзката. Връзваме добре, за да не мога нищо да гледам. Опа! Нищо не виждам, нищо не знам. Само да не си щупя очилата. Махаме ги сега тези пакети малко настрани. Вземаме така и ги въртим. Вече нямам абсолютно никаква идея кое е. Оп, оп. Въртим. И сега на другата страна. Мисля, че това е достатъчно. Стоп. И първо да пробваме тази. Само да я намеря. Добре, надявам се да не се оклепам целия, да стане всичко в закуска. Ще успея ли? Става. Не е лоша. Усеща се, че е зърнена закуска. Има много лек вкус. Не мога да определя на какво. Съвсем леко е сладка, не прекалено, но реално хора няма вкус на абсолютно нищо. Освен на зърното, нищо друго не усещам като някакъв вкус. Окей, даваме една страна. Сега ще пробвам втората. Така, гребам. Добре, тази е... Тук има вкусове. Тук мога да кажа какво ям. Тук наистина има фрут. Има плодове. Сладко е, прекрасно е. Тази хора, абсолютно насляпо, тази зърнена закуска е много по-добра от другата, която пробвах. Не знам коя е. Сега като си развържа превръзката, ще разберем. Но избора ми е тази. Може би по цвета ще разберете коя е. Дали е на Andy Studio или другата. Нямам абсолютно никаква идея. Махам превръзката. И... Хора! Тази, която ми е харесала повече е зърнената закуска на Andy Studio. От тези два варианта, Funnies, Choco Fruits, ми хареса много повече от тази на Kellogg's. Така че експеримента печелят Andy Studio и Funnies. Пробвайте и вие.